Лесно губите фокус, страдате от хронична липса на енергия и умора или пък се затруднявате, когато трябва да изпълните концентрирано някоя задача през деня. Променете това и разкрийте своя мозъчен потенциал с иновативната хранителна добавка Фокус 7, разработена от мен, лекар-специалист-невролог. Добавката съдържа 11 съставки, сред които Бакопа Мониери. Това е мощен адаптоген и тоник за мозъка. Куперезин А, невропротектор. Клиничните проучвания показват, че той поддържа метаболизма на ацетилхолина, изключително важен невротрансмитър за здравето на мозъка. Ацетилхолинът пък стимулира биосинтезата на фосфолипиди, подпомага кръвообращението и доставката на хранителни вещества и кислород до мозъчните клетки. Коензим Q10, мощен антиоксидант, който подпомага енергийния метаболизъм в мозъчните клетки. Витамините B1, B2, B6, B12 познати са като еликсир за мозъка. Фокус 7 е вече тук, готов да помогне на всички, които желаят да подобрят здравето и силата и продуктивността на своят мозък.